Така, сега ще ви покажа защо е много важно винаги да проверяваме яйцата, когато ги слагаме да се инкубират. Ето това яйце беше снесено лежащо на тази страна, вижда се по остатъците от субстрата. Нека да проверим къде точно се намира ембриона. Ето, виждате това малко кръгче и по-тъмното петънце. Това всъщност е ембриона. Ако го бях оставил по начина, по който го намерих в терариума, това яйце най-вероятно нямаше да оцелее. И имаме още едно такова. Отново, това е така нареченото булбек. Виждате, има лека деформация в единия си край. Виждате следите от субстрата. Беше снесено лежащо на тази страна. И ето къде се намира ембриона. Ето, виждате това кръгче. В центъра му се намира ембриона. Всъщност, от място, където се намира ембриона, тръгват кръвоносните съдове и се придвижват в периферията. Ето виждате настрани как изтъняват и в един момент спират. По това можете да се ориентирате и къде се намира ембриона. Ако не се вижда ясно, ето това кръгче.